от все сърце, че днеска вие бехте тези, които запалихте факела на новото. Нямам думи да изразя своето възхищение от вас, от вашата доблест и смятам, че Зверино ще съществува благодарение на вас. Благодаря ви още един път и на здраве! Нема да оставим традицията нито една година повече. Да бъде сама, повече сме с нея. И така Повече сме с традицията всяка година. И така както възродихме коледуването преди 16 години, 17-та година възраждаме Йорданов Ян. Нека да бъде во веки веков. Амин, дружия!